Организатори на мащабното културно събитие бяха кметството на село Антимово и местното читалище Развитие 1926. За всички вас, които искате да се откъснете от сивото ежедневие и да се потопите в магията на спокойствието и насладата. За всички, които нямат възможност да посещават други културни събития, да ви направим съпричастни към културния живот на страната. И всичко това, мили хора, става благодарение на уморният и безрезервен труд на самодейците и самишленици на читалище и кметство Антимово. Работихме рамо до рамо, ръка за ръка, за да ви направим щастливи. Днешният ден ще бъде изпълнен с много емоции и изненади. Важното е да бъдете спокойни и търпеливи, за да се насладите на всичко. На официалното откриване на тридневния фестивал присъстваха секретарят на община Видин Емилиан Енчев и председателят на Общинския съвет Геннади Велков, кметът на град Дунавци Димчо Скорчев, кметът на съседната румънска община Калафат Дорел Митолецо и други. Уважаеми гости, скъпи съселени, за поредна година кметство и читалище Антимово се постарахме да организираме този фестивал на едно високо ниво. Смятам, че програмата е много добре подготвена и вие сами ще се убедите в това. Участието на много самодейни състави и кулинарни групи ще допринесе в крайна сметка вие да се чувствате прекрасно на този площад. Искам да изкажа благодарности за всеотдайността и помощта на всички, които участваха в подготовката и организацията на фестивала. Без вашата помощ ще да ни бъде много трудно. Всичко това се случва благодарение на вас. Поздравителен адрес бе поднесен от името на видинския градоначалник Цветан Ценков. Позволете ми от името на кмета на община Видин, доктор Цветан Ценков, и от мое име да ви поздравя за тази чудесна идея, която се реализира за 13-ти път, а именно фолклорно-кулинарния фестивал Гергьовден, да предам нашите най-добри пожелания за това, че вие спазвате традициите и ги надграждате във времето, и вярвам, че този 13-ти фестивал е само една детска възраст на фестивала и че той ще надживее времето и ще остане и след нас. Така че поздравявам ви за всичко, което правите, пожелавам ви успех за напред и нека бъде открит този фестивал и нека да се случват все хубави подобни неща във вас и във вашето време. Благодаря ви. Искам на този ден да поздравя всички именици с чудесния празник, да ѝ пожелая Свети Георгий да ги пази. Искам да пожелая на всички участници в кулинарната превара и всички участници в фестивала успех. Искам на този ден да благодаря на ръководството на читалище Развитие, на господин Станев, за положените усилия. Техните усилия показват защо през вековете читалищата са били център на култура и на опазване на българщината. Искам да ви пожелая на всички да сте здрави, да сте много щастливи и да пазите традициите през вековете. Честит празник! Гостите и участниците във фестивала можеха да се насладят на кулинарни конкурси и изложения под надслов. Баш майстор на влашката кухня, кулинарно вдъхновение, най-красива празнична погача, най-автентично приготвено ястие, най-атрактивен щанд, най-вкусно гергьовско ястие и шеговитото състезание през сълзи към победа за бързо рязане на лук за определено време. Посетителите на фестивала можеха да разгледат и щандове на занаятчии, които представят своите произведения, а гостите бяха привлечени и от хайдушкия кът, на който бе изложено автентично оръжие от патриотичен клуб Динци към Национален съюз Единение. Атракция в една от вечерите на фестивала бе концертът на духови оркестър Дармар от сръбския град Княжевац.
Програмата включваше и още много събития, като ритуално изнасяне на чевермета, изпълнение на гайдарска група Родопски полъх от град Пловдив, голямо хоро на Мегдана и други. Изключителен фурор предизвика появата на кукерските групи от Перник. Кукерските маскарадни игри са признати за част от нематериалното културно наследство на човечеството и са включени в престижния списък на ЮНЕСКО. Хилядолетните обичаи и традиции се изпълняват за прогонване на злите сили и за здраве, берекет и плодовитост през годината.